Здравейте, приятели! Представям ви тези плуващи топчета Pop-Ups Filstar Premium Carp. Висококласните топчета Pop-Up на Filstar Premium Carp съдържат атрактанти и стимуланти, които ги правят неустоими и лесно откриваеми за рибите. Топчетата са супер плуващи. Имат силен и дълготраен аромат и остават свежи след отваряне на опаковката. Те осигуряват перфектният баланс на монтажа, увеличават видимостта и дават предимство в привличането на рибата. Те се предлагат в удобни бурканчета с винт, които съдържат 30 грама от ето тези поп-ъп топчета с размери от 10 и 12 мм. Към момента тези поп-ъпи се предлагат в 10 различни варианта. Банан, Big Fish, Hot Fish, Fish and Garlic, Ананас, Scopex, Squat and Strawberry, Sweet Corn, Strawberry и Tutti Frutti.